Какво става, V-Box? Аз съм Дъблек си днеска. Ей, сега свалех карбон. Чай, че имам вафла. Споко. Яко. Така. Е, нито спит. С карбон и пак ще им дадам смотаното MV. И сега да го пустим. За първи път пускам играта, не ме питайте. Тук, yes. Окей. Окей. Name. The Black, съм го ясно. Yes. Complete. Така. Cancel. Be travel. Да, и сега тук старт кариера. Почвам и нова кариера. Да. Карбон. Започвам да ецкам. Видях от един приятел. Казва се. Джем, регистрацията му в V-Box е Dead Mouse. Без 5, Dead Mouse. Е, сега не знам какво трябва да се прави тук. За първи път я пускам, аз в него съм играл на NFS-то, но съм играл дрифт само. И сега не знам, аха. Ето тук би трябвало да смени. Пак с BMW, what the fuck? И тайн, и Most Wanted е с BMW. Нитрото с се пуска, бе? Аут. Чаца. Той ми каза, че нитрото... Ма... Си го направо да се пуска, защото... Ма... Чакай ти, бе, искам да си оправя нитото. Да го пускам. Нос би трябвало да бъде. Да. И па. Да, нос е 100%. Аут. Аут. Така. Да, ето! Ето хора, пратили от V-Box, направихме си нитрото, yes! Аз сме хакери, да. Бам се, бе! Да, бам се, бе. Ама това също бе ме като на Most Wanted. И не знам къде карам. Моля ни хитвайте, бе, за първи път ецкам. В моя комп, иначе съм ецкал е така. Един път на PlayStation. Вау, тук какво трябва? Един път на PlayStation на моят приятел Гошо. Хакера. Мой прякора. Е, сега. Ама аз на PlayStation. И сега... Пак трябва да гледам и тъпо AMV. А, не. И той ми каза, това приятел Джем, че трябва да си купа някаква кола от началото. Да, то все е така, почти в някой нито спи. Само без фундрикова. Сигурно. И в други има, но... Тук. Някакви изручна. Аха. Оф. What the fuck? Аха, ето! Йей! Е, три коли. Мой приятел вика, че е стас кола винаги, но аз гледам, когато има най-много топ спид. Тази има най-много топ спид и взимаме нея. И по това тя ме кефи най-много. Мазда. Хе-хе. Ето ми е бромбатайката. Има и от началото нямам нитро. Оф, добре бе. Да, нямам нитро. Ии, кефа са, че игра на фаса. Не ми се хилете, ако не мога да карам. Или на тази нафаса, не знам нищо, но мой приятел ще го викна. Той е Джем, учим в едно даскал. Той живее почти до нас. Да. Той ще ме научи. Как се тунингова кола, как се прави го, той ще ми каже, че кой, ще видите, тогава ще се справя много по-добре. Аз съм, мога да карам горе-долу, защото
На другите на фасата съм играл и горе-долу знам какво се прави. Дай това е спринт. И минавам това състезание и спирам клипа. Май. Знам, ще видя. После не искам да конвентирам 5 часа. Мазата си я бива. Оу, шет! И пишете ми в коментарите вие с коя кола сте почнали тази на фаса. Само това искам да знам. С коя кола сте почнали. И пари колко ми дади? И ес, много ясно. Така. Кова е тази, бе? Ли тос? А, тос. О, той е циганина, бе! Да. Той е един дебелак, знам го. И говори ми някакви неща. И само ще правим състезани. Е? Да. Ое! Ей, бай, с цигана! Как ме гледа въгъла, дразниш, мале! Ай, минавам и това състезание вече спирам, защото ме дразнат. Да, техните коли са някакви мощни, моята още с първата кола иска да ги минавам. Виж го, виж го, виж го, циганина, ей, букук! Ай, няма бута, бе! Педерас! Ще ба мамата! Цинга! Нема гледай в леви ъгъл да не ти ба мамата, ей! Путко! Ай, яш, бе, първи съм. Майка ти да еба. Абе, ти пак вата кола, бе! Майка ти! Путка! Пресак ти крив. Кво да... Кво да цъкна, моето момче? Кво трябва да цъкна, бе? Space, не? Не? Оф. Пак ма дразнат, цигани. Абе. Така. Така. Ето. Activation complete. И сега нещо пак трябва да правим. Този клип, ако стане дълъг, ще гледате. Да, интересно е. Стига се бутайте, бе. И виж, йо. Хубаво, бе. Ай, бягай, бе! Какво там в... Аха, а? О, тука май се бутаме. Зи-зи. Общет. Драйв. Аха, май трябва да го бутам. Или па. Прес. Натисна го и. А, би трябва да го бусна, или? А, май... Ое! Какво трябва да се прави тук, бе? О, колата ми набра яко. О, мри в кофите, бе! Ааа, какво трябва да се прави тук, бе? Само обикаляме като някакви циганчета. Дразня се вече. Все там от мапа ни знаци. Just like nose.